И Гриковски пристигна в Шумен на 3 септември, заедно с Веси и Миро. Пристигнахме в градската библиотека Стилян Чилингеров, която беше наш домакин на събитието за импроигрите, които бяхме подготвили. Това е залата, в която ще бъдем. Прекрасната Плами, която ни беше домакин. Миро ни свири Ed Sheeran, защото е талантлив, пък е модерно. Вес се свързва с енергията на шуменската земя и посреща като у дома си първите участници в първото издание на импроигри Шумен, които заемат своите места и чакат началото. А то изобщо не се забави, защото шуменци ни изненадаха със своята точност. И така, в 19 часа започнахме преживяването и Гриковски. То премина през кръг на запознанството. Създадохме история с по една дума. Срещнахме дядо Коледа в един бар, бяхме на сватбата на Таралеж и още много емоционални моменти, които участниците създадоха и си взеха като спомен от събитието. Изпълнени с благодарност към всички събрали се в библиотеката, обещахме да се върнем отново. Благодарим ви за преживяването. Чао и до Гриковски на всички!